Да споделя какво ми се случи вчера, след като сложих стикерите в подкрепа на Величие. Промени ми се стила на шофиране. До сега карах леко агресивно, шмугвах се между колите, правех бързи изпреварвания, а от вчера, откакто поставих стикерите в подкрепа на партия Величие и нейната идеология, започнах да карам доста по-смирено, по-малко агресивно, даже изобщо не беше агресивно шофирането ми от вчера до сега. Спазвам всички ограничения, искам да бъда добрия пример на пътя и да бъда добрия пример, какъвто смятам, че трябва да бъдат последователите на партия Величие. Така че, ако желаете, пробвайте да се сложите стикери на Величие и вижте дали нещо в живота ви ще се промени. Искам да заявя, че нямам политически амбиции, а подкрепям партия Величие, защото ми допада нейния лидер и нейната идеология за това как да се развива политическия живот и изобщо живота в бъдеще за България и за нейния народ, които сме ние, хората на България.